Стреляме със сигурност. Не, просто ми искате лека много места. Е, имаме си пушката днес при нас, нека стреля той. Да. Ако е възможно. Да. Внимавайте, че стрелям отдалеч. Да, не си присъствал на веселите дебати, но каза, че обичаш черен хумор. Това е темата днес. Започваме с едно видео. Някога усещали ли сте, че някоя смешка може да бъде едновременно супер неуместна и адски смешна? И не може да вземете решение дали да се смеете или не. И ако се смеете, после ви е станало гузно от този факт. Това, дами и господа, е висшия пилотаж на черния хумор. Защото едно от удивителните свойства на човешката природа е, че се присмиваме на чужото нещастие. И докато някои хора бързат да се възмутят или директно да се обидят на някоя шега, то не трябва да забравяме, че усмивката лекува и съответно, ако смехът е лекарство, то черният хумор е неговият най-голям и мощен хаб. Но уви, само този, който може да го преглътне, ще го намери полезен. Хуморът е нещо, което прави живота ни по-лесно смилаем, но не всеки има стомах за черния. Или както е казал Уилям Шекспир, успехът на шегата зависи от ухото на слушателя, а не от езика на този, който я казва. За и против черния хумор ще коментираме днес с Бялата милица и черния китодар. Браво! Прекрасно! Браво! Много забавно видео. Бялата милица, да, да. И черния добра. Китодар. Да, много си бяла е милица днес. Коректно, да, пребелих. Шекспир казал фото... Проблем. Като ви съдат сега, използване на черен и не знам какво си, да видим тогава. Да, само да кажа, Шекспир казал каквото казал, но Радой Рали не казал, светът е оцелял, защото се е смял. Очевидно, да. Така, знаеки хумора на Радой Рали, обича черния хумор. Обича черния хумор. Много обича черния хумор. Много, той има една песен, Любоденев направи по негов афоризъм. Тъжно е, когато хората не пеят. Лошо е, когато хората не меят. Страшно е, когато хората не смеят да се смеят. Не смеят да се смеят. Да се смеят, да. Добре, че не сме в това време. Да, да, това да му се не види. Най-страшното време. Най-страшното, но... Виждам, че сте готови да започнете с да, плюсовете. Да, мога ли да пея и още една песен? Да. Не е хубаво, когато... Не, тук вече се пляха. Няма да пея. Искаш и да дойдеш тук, да ти сложим... А, да, и направо да отивам. И да се Хубава! Айде сега, малко силичко, не знам защо заради Юли. Не, в този туалет не се доближаваш до един мой сън, ама как ти да... Да. Сега, нека да не бъркаме черния хумор с нека сатирата. Нека да минеш, ако искаш до него, въпреки че знам, че откакто те затвори в мазето, не искаш да стоиш до него. А, ние спазваме ли правила? Спазваме правила. О, сега сме за? Сега сме за. Сега сме плюсове, да. Ако, да, ти кажи. Черния хумор е откровен, което е нещо като качество, което на мен много ми харесва. Тук даже в видеото се показва една анимация, не знам дали имам право да я кажа. Но в много анимации съвремени има доста черен хумор. В смисъл анимации, които не са за деца, разбира се, над 16. Това ми харесва, защото хората са станали доста лицемерни, а точно такъв тип хумор се подиграва основно с лицемерието на хората, защото ние веднъж страдаме за нещо уж, а след това правиме доста глупости, които противоречат на това, за което сме състрадавали, да кажем, други хора. По тази тема може само да затова, примерно, много ми харесва черния хумор, защото там е откровенно това, което ти хрумне, това казваш, за кой както го възприема. За състраданието, Оскар Уайлд е казал, всеки може да... да прояви съчувствие към проблемите на приятел, но да оцени успеха не всеки може. Нали? Мисъл, виниш, кажеш, ей, колко си зле. Да, плюс това нека да не забравяме, че няма... целият хумор се гради на, в крайна сметка, на проблемите на другите хора. Тоест, не. Ние и в по-лекия бял хумор, така, ако така можем да го наречем, пак казвам, ще затворят предаването заради това, тази политкоректност. Но и там в крайна сметка се подиграваме на някакви... Нали, Чарли Чаплин, сега черен хумор ли е или не е черен хумор, при условие, че той
получава толкова много удари, падания и така нататък, и така нататък. Е, да, горе, той чак ли не казал, нали, че трагедията за едни е комедия за други. Комедия за другите. Да. Върху това изобщо се гради комедията, според мен, върху страданието на хората. Към плюсовете... И дали е крайно или не, това вече е съвсем различна тема и зависи тук вече по-скоро от слушателя. До ухото, което го чува, да. Да, и плюс това, когато... Аз обичам черния хумор, когато е за моя сметка. Да. Но ще кажа една случка. Гъмов е царя на черния хумор. Да. Един колега го бяха оперирали и му бяха извадили жлъчката. И той дойде на снимки, още така трудно се движеше, но дойде самоотвержено и той му каза: е, гледай какъв си грозен, а какъв жлъчен човек беше преди. И това веднага те кара да се усмихнеш въпреки това, което ти се е случило. Също така, каква зодия е твоят умор? Еми, рак. Това са тези типа. Ама, само се замислете в кои професии се казва, че най-много ценят черния хумор. Криси в лекарите. Да, хирургията. И то е защото разтоварва много, освобождава от стреса, отклонява от нещо страшно, което предстои, примерно, да минава през лекаря непрекъснато. Всяка трагедия, всяко страховито нещо. И точно черния хумор се казва, че ги спасява от този стрес. Да, да. Имайте преди, че повечето еврейски яйцове, които са тежки, по случай Втората световна война, да, ги знам от евреи. И аз, между другото, знам от евреи много вицове, но някак си мисля, че за да трудно те приемат, освен ако не си и много близък наистина и сте приятели, трудно приемат те да чуят вици. То там е сега пък малко... Ще перифразирам. Но взето наистина, според мен, е знак на интелигентност, ако човек може да се надсмее над своите си недъзи и проблеми. Тоест, автоиронията е велико нещо. А и освен това, черния хумор наистина руши табута, правила. Той сече направо, без никаква милост. Знаем вица в най-различни форми. Какво са, например, 100 адвокати на дъното на морето? Едно добро начало. Знаем го с други видове раси. С всичко може да е. Каквото си решиш. Понякога е остър и болезнен, да. Но това му е смисъла. Да, така е. А всъщност често казва истинското настроение на хората. Mm-hmm. Просто те толкова са го задълбали, защото не е политкоректно, da, че не го, mm-hmm, не го дават на показ, а всъщност чрез черния хумор това излиза, което е, да, пак казвам, за мен най-ценната черта на черния хумор е това, че е супер, там няма лицемерие. Да. То се върху. То ли не съм чула аз от колегите си? Тук сега вече разбирам, че... Всичко това е истина. Истина е, да. Истина е, да. Дарко не пропуска да каже как помна концлагерите и така нататък и други такива периоди от историята. Ние не трябваше ли да дефиниция какво е черен хумор? Защото сега излиза, че черния хумор е да си абсолютно откровен. Какво според теб? Или пък да си откровен на теми, които са болезнени по някакъв начин. Може би трябваше някаква дефиниция да направим какво е черен хумор. Еми, то общо за това, което казваш. Може би плюс още доста неща, но... Черен хумор е, да, в... Всеки хумор, на който някой ще се обиди, е черен. Да. Ама чакай сега, се събужда след това. Хората се обиждат вече на какво ли не. Илката ще каже сега какво е черен хумор. Хората се обиждат и на истина вече. Така, истина, не, вече не смятам, че да казваш истината е черен хумор. Не, ние не казваме това. Гала е един от първите ловци на динозаври и не означава, че това е черен хумор, нали? Това не е хумор. Тук не коментираме дали е черен. На работа. Народният театър напоследък малко... Много е добре на работа. Много си е, много си е добре. Психическо объркване. Его, много его. Добре, че Донков те е унес там, иначе... да, за какво? Това не е черен хумор. Не, това е истина. Нека се върнем на темата и да отидем против, защото аз нямам търпение. Айде, против, да видя как може пък вие точно сте против черния хумор. Има супер гнусни вицове на тема черен хумор. Да, криси веднага, да. И аз не търпя. Обичам черния хумор. Например, отиваш в библиотека и казваш: извинете, има ли ръководство за самоубийци? И те казват: на третия рафт горе вляво. А, там няма нищо. Ми не ги връщат. А, това е сладко. Нали? Това е сладко. Това е сладко, защото нямаш в рода си самоубиец. Имам. Да. Значи не си го харесва. Вижте, не ни гледа. Как се смееме на една черна тема? Ето, виждаш ли, защо да спрямаме? Но другото, например, как броят децата от Чернобил до 27 на пръсти? Нали? Това вече става гадно. Обаче...
Има и още по-гадни, но не смея да отворя оставец. Аз искам да кажа, че според мен черния хумор наистина е виш пилотаж на хумора, ма много малко хора го владеят и много често тези деци въобразяват, че така демонстрират черен хумор, говорят страшни глупости и страшни дебелашки, просташки работи и казват. Защо гледаш от тази страна на панела, не знам. Насам гледаш. Гледам към водещите. Гледа към мене, гледам, ама пушката е прах. Не, има дефиниция все пак. Аз само искам да кажа, че между черния хумор и дебелашките тъпувати шеги, които някой титулува като черен хумор, има голяма разлика. Ама те не осъзнават тези. Благодаря ти, разбрах. То не беше. За тебе ли е? То си беше направо казано. Не, просто говорим, коментираме. Не, при всички случаи трябва да има и някаква норма. Да. На поведение зависи, сега ти не можеш да го кажеш. Все пак трябва да имаш предвид ти къде си, защото можеш да обидиш някой наистина. Ема, да. Тогава трябва да го обидиш. Това изисква, т.е. изисква все пак... Брилянт. Ето за това ти казвам, че аз също знам вицове за евреи, които са ми разказани от евреи и се забавляват с това, но когато си някак си близък, те знаят твоето лично отношение към тях. Знаят към трагедията им, историческата, личното отношение. Докато е дебелашко и просташко да попаднеш в такава среда и да почнеш да говориш по-хубаво име за евреи на Димчо. Трябваше да викнем Етиен Леви. Той такива неща разказва, че може да се скъсаш смях. Веднъж ме посреща... Да, Етиен ми е разказвал. Да, веднъж ме посреща с думите: Милица, тази риза ти отива. Отивай си и ти. Да. Просто веднага се спечелва. Дори с това, че така ли да си ходиш. Аз с минусите много не се сещам. И виж, че понеже някак си цвета като че ли става все по-чувствителен по много теми, като говореше за политкоректност, все по-малко неща е възможно да кажеш в ефир. Да. Все по-криво ще бъдеш разбран. Не знам откъде идва това, но никак не ми се иска да стигаме до момента, в който тая песен, с която започна, ще е факт. Да има възможност за голяма цензура. То и вече да имаш право да се смееш или да нямаш право. Аз искам да кажа, че черния хумор е голяма отговорност като човек, който от време на време се качва на сцена пред доста хора, при да каже някаква такава шега, пред 500 човека да го кажеш и да ти замълчат или да има неудобни погледи, може да бъде много страшничко. Затова, освен че трябва да си 300 пъти по-смешен и по-креативен, колкото в обикновения хумор, трябва да си прецениш аудиторията. Това също е много важно. Да, не може пред всеки. Защото ако пък човек почне да се урязва какво да каже и какво да не казва, рискува да не може да открива нови неща, които пък е много важно. Защото стендап комиците, примерно американските, те използват много черен хумор и според мен там няма, не се спират какво да кажат и какво да не кажат. Там си казват всичко бамбашка. Може би там си в зоната на позволените неща и всичко е позволено. Просто публиката е окей с това, че там може да чуе най-долните неща до всякакви неща. Ами на мен ми е много криво от, знаеш, Жоре, от време на време. Защото тук намесваме, според мен, и културните натрупвания в дадена държава. В Англия и в Америка такъв проблем няма. Защото там черния хумор го казват само чернокожи. Защото, например. Защото там има традиция в хумора, особено в черния хумор. А докато тук хората се притесняват, когато нещо се каже. Дори в преводите някой като на английски каже you motherfucker, тук го превеждат по дяволите. Да. В смисъл, ние имаме някакво усещане за лимит на докъде можем да се разпострем. Не знам, ето аз съм човек, който се притеснява. Смисъл, аз много обичам черния хумор, много обичам да слушам такива вицове, но аз лично много трудно бих си позволила към някой въобще да разкажа нещо такова, защото се притеснявам как ще го приеме, дали няма се обиди. И предпочитам само да слушам. Имаш предвид вицове, в които има цинизми. Много трудно на някоя жена да й стои добре да казва такива вицове, освен ако не е Тара Нури. Да, и това го има. Ето в Америка, където разправят кито, черен хумор, ма си разменят шамари след черен хумор. На Оскар. Да, не са чак толкова и там са. Ами да, аз пък много не харесвам това, което Кито каза за урязването, защото, Жоро, знаеш теб колко върви предаването, нещо ни хрумва, споглеждаме се дали да го кажем и много често го казвам, не успявам да се спра, ти също, Юли също, на Дарко да не говорим. Но много често след това казвам, шегувам се, което много мразя да казваш нещо и да кажеш, че се шегуваш и да се оправдаеш, защото като кажеш да се
съобразиш с аудиторията. Знам, че голяма част от аудиторията не е свикнала. Сега ще си каже, какво е това, как може по да. Това време на деня или все едно какво. Да, да. Точно. Именно за това... И това пък ми разваля цялото удоволствие да. от смешката, да кажеш след това, шегувам се. А то пък дали не е точно това целта на черния хумор? Да жегнеш част от аудиторията, а другата част да се засмее. Еми, част от черния хумор е да провокира и според мен това е другата му важна част. Защото черния хумор провокира. Мислене най-вече. Смисъл. Така, да. Ужас, обречена кауза. Ти достатъчно можеш да се замислиш дали това е реално или не е реално, дали това го мислиш или не го мисли, или разказвача дали го мисли или не го мисли. Но ти може да си зададеш въпроси след това от черния хумор, да, което да е много накара, важно. Да. Така е. Тоест, готино ли е това или не е готино? Но... Готино ли е това, че... Аз си мисля, че понякога... Еди, къде си броят 27. Тоест, почваш да разсъждаваш върху важни теми, но пък смятам, че нещо, което е било грабена спрямо тези важни. Един много полезен начин да се разтовариш от някаква голяма трагедия. Смисъл, черния хумор, наистина... Измества центъра. Измества центъра, да. Примерно, като кажеш, нали, че на Осама Бен Ладен любимия коктейл му е двоен Манхатън, и по някакъв начин започваш да гледаш, ето виждаш, ти се засмиваш. Ох, смисъл, не, по този начин ти, как да кажа, разтоварваш се от стреса, който е наложил този кретен върху, нали, цялата човешка история. Аз се разтоварих чак когато го убиха. Не се разтоварих, че му любимото двоен Манхатън. Това е черен хумор. Разтоварва се, когато някой е умрял. Еме, той е също е черен хумор, да. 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 Като той е в... Не знаеш, в болницата, ето се събудил един от опойка и доктор вика две новини. Една добра, една хубава. Той вика, кажи ми първо лошата, да. Кажи ми първо лошата. И наложи се да ти ампутираме кръка. Той вика, не, майко, може и да има добра. Намерихме човек в трета стая, ще ти продаде маратонката за това. Неприятно. Лош финал. Добре, сега, без никаква доза хумор трябва да си изнесете декора сами. Добре. Ако обичате сега, защото трябва да го после и така. Нали се стърсо от нас или отваща и маста? Да, Кито може сам. Еми...